Валерий Иванов! Николай Цветков! Николай Тодоров! Александър Танасов! Нико Коцев! И заедно сме екип Нивора. Знам, че следващия път да се видим, ще бъдете много повече публиката. Ние сега показахме бандата на вас. Една хубава банда, надявам се, че харесвате. Може би даже след още едно парче да ви си. Мръсница! Знаех си, че ще дойде до това. Първото ни парче, което излезе в ефир, Мръсница, под текста на Денис Паков. Ночь
Благодаря ви! И пак ще изгледам вънка да се видим.